помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Спорт, силната ти ръка е дясната, то със сигурност без левия крак няма да можеш да покажеш, да направиш някакво постижение. Нали? Независимо, че примерно хвърляне на копия се хвърля с дясната ръка, но това не означава, че без крака можеш да направиш някакво постижение. Макар, че някои са по-невидими, може би не са в така подсветлените на прожекторите, аз казвам, че дори и последната резерва, дори и хора, които не са влезнали дори за минутка в нито един матч, имат своя принос и може би без един от тях нямаше да има постижение, защото тия хора ни помагат и на тренировка, да тренираме, поддържаме високо ниво. Това е нещо, което особено в нашия спорт е абсолютно немислимо. Всичко минава през взаимодействие. Всяка топка минава през взаимодействие с другия, с твой съотборник. Така че мисля, че това е, да я знам, това е безспорно е най-колективният от колективните спорта и затова мисля, че трябваше да бъде отборът на Мигена. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.